Здравейте хора, аз съм Кристиан Петров и днес ще ви покажа новите ми бутонки на Неймар. Виждате? Купени са от мола в София за 320 лева. Държат 5, 6, 7, 8, 9, една година. Ако имаш 35,5 номер, те държат 2 години. Ако имаш 36 номер, те държат 5 месеца. Вече нямаш чорап, ако искате да си вземете, може и да са заредили, но те ми казаха, че повече няма, може да са заредили. Добре, хора, чао от мен!